Скъпи приятели, вие харесвате ли Хелоуин? Знам, някои от вас го харесват, но някои не. Но това видео е за тези, които макар че не са американци, харесват този празник. Преди да започнем, абонирайте се за канала и оставете едно лайкче. А сега да започваме. Хиляди души по земята страдат от Самхайнова фобия. Ирационален страх от Хелоуин. Най-голямата тиква в света е тежала 850 кг. Истинско чудовище. Хелоуин е вторият най-печеливш от икономска гледна точка празник след Коледа. В Америка всяка година се купуват 2 милиона и 400 хиляди килограма лакомство за празника. Най-предпочитаното лакомство на Запад за Хелоуин е Сникърс, следван от Рис, Киткат и ММ. Изчислено е, че тази година Хелоуин може да калкулира печалби от 8 милиарда. Това е средно по $79, изхарчени от всяко семейство. В щата Алабама е незаконно да се дегизираш като свещеник. В Холивуд има глоба от $1000, ако използва спрей с изкуствени сополи на Хелоуин. Гнусно, знам. В САЩ 30 октомври е национален ден на царевичния сладкиш. На Хелоуин пълнолунието е изключително рядко явление. Досега се е случило през 1925 година, 1944 година и 1974 година. Скъпи приятели, знам, това видео беше прекалено кратко, но ако искате още такива видеа, харесайте, коментирайте и пишете кое беше най-интересно. А сега, до нови срещи! И само преди да ви кажа, че следващия път за това кратко 2-минутно видео ще ви се реванширам с доста по-дълго видео. Да насъберете много лакомства. Чао, чао!